Здравейте, казвам се Ивайло Кенов и работя като CTO в Softuni. Менажирам девелопмент екипа, който отговаря за всичките системи, които студентите използват. Искам да ви представя един много готин курс, който ще вода. Това е Process Automation with ASP.NET Core Microservices. Лекциите включват много интересни теми, които са общо взето последен писък на модата в технологичния свят. Ще се занимаваме с контейнеризация, как да пакетираме нашите приложения, ще се занимаваме с оркестрация, как да разпределяме нашите приложения в клауд среди или on-premise сървъри, ще се занимаваме с най-различни видове teamwork задачи, ще се занимаваме с continuous integration, continuous delivery и различни видове автоматизации на процесите в един development екип, така че нещата да се получават бързо, качествено и лесно. Курсът е подходящ за действащи ASP.NET Core разработчици, които искат да подобрят своите умения и да добавят нови инструменти към тяхното технологично портфолио. Запишете се сега!